Air е машина, която има силата да промени света. Атмосферният ни генератор за вода взема влажността от въздуха и я превръща в чиста питейна вода. Тя е пречистена от всякакви замърсители според нашите съвременни здравни стандарти. Машината разполага с 12 степенна филтрация и 3 степенна УВ стерилизация. След множество изследвания е доказано, че водата, произведена от Cup of Air, е подходяща за ежедневна употреба дори и от новородени. Компанията ни разполага с различни по размери и капацитет на производство машини спрямо вашите нужди. Всяка една от тях има опцията да бъде включена към централната водна мрежа, като водата, която преминава през нея, е 100% пречистена. Защо да извличаме вода от въздуха? Защото това е решението на проблемите в екологията, сушата, труднодостъпните места, в които няма питейна вода и вода за битови нужди. Машините ни са подходящи както за домашна употреба, така и за офиси, кемпери, къщи в планината, селско-стопански дейности и индустриални нужди. Cup of Air премахва консумацията на десетки пластмасови шишета и галони във всеки дом и институции. Изчезва затруднената логистика по транспорт, пренасене, вдигане на туби с вода и съхранение. Машината ви предоставя както студена, така и топла вода за приготвяне на чай, кафе и храна. Спестява пари, природни ресурси, време, логистика и пространство. За повече информация ще ни откриете на нашия уебсайт www.cupofairbg.com.